Искай аванса. Давай пак. Яваш. Яваш. Тая канча пробвал ли си друг път? Не съм, бе, човек. Штуки съм варял с нея, бе. На кой да я пробвам? Нищо и няма на канчата. Знам аз къде имаме... Няма връв. Мене ръцете ми, нали... Той е твърде много ми хубаво. Аз ще видя как ще мога и с ръка да го хвана. То страха воблера лошо. Воблера ма е страх. Сваляй. И голям е. О, голям. Над 30. Не, голям. И бах ти опашка. Над 30. И сега го видях. Не. Колко едно агент с 30 кила, брат? Няма нищо, той голямо. Внимай само накрая да не го изгилим. Ко да внимава? Ко да направи? Да.